блестящо. Покланям се. Покланям се пред твореца Александър Кипров. Ние се договорихме с него да организираме специален концерт за вас, телевизионен, драги зрители, с тези певци, за които и с които той е работил най-много. Имам неговото обещание и в близко време сигурно ще се осъществи, надявам се, още през първото три месече на 2006 година. А сега, само след няколко секунди, в студиото ще влезе друга, добра, силна, бих казал, певица, Маргарита Попова, която ще пее за вас български, латиноамерикански и американски песни. Само след няколко секунди, очаквайте я.